Много добре го направиха. Да. Аз не че разбирам нещо, ама ефектно беше. Важното е да коментираш. Тя вода, като се жалата и направо да я караш все пак по масите. Не знам. Не съм шофьор. Сега много популярен. Има лека задница. Вещици на това. Всяка сутрин виждаме една, сега видях още две.
почне да дърпа. Ама готино беше. На кефи му. И мен също. Мен много кефи да ги гледам, като ги правят маневрите, обаче да не съм вътре най-добре. Много вътре нещо какъв кеф е. Какъв кеф? Не, мен ми става лошо. Мен ми става лошо в кола. С нищо не може да се опусне. Верно. Слушах днеска един Красимир завърти Стефанов, центрофугата. се казва. Той точно такъв състезател по дрифт обаче. И той каза, просто е несравнимо. Освен с летението, с друго вика не мога да сравня. Това е страхотен за Полянко и когато гледа формулата, аз таки да гледам неговите реакции, не какво. Аз днеска си пусна да гледам формулата, обаче си пуснах 94-та в Италия, дето едно да беше. Опа, идват. Моторите да видиш какви емоции има. Моторите... Там имам някаква представа, така че не съм се возила, но... Не съм. Браво, мачката, браво! Значи на другата лада. Са две лади, в едната бяха жени. Ако не се бъркам. При всички случаи два тима има. Имаше в едната ни долу, като бяхме на старта. Оттам като тръгваха, мина една кола, обаче аз въобще не правя разлика. Като ме пита каква е тая кола, казвам зелена или червена. Мисля, че бяха в лада. Ако не, може да бъркам и в коя кола си. Имаше един